като част от честванията по повод 180 години от рождението на революционера Георги Бенковски, в родната му Копривщица се състоя пред премиерата на филма «Записки по едно предателство». Представянето на лентата на режисьора професор Георги Дюлгеров се състоява в салона на читалище Хаджи Ненчо Пълавеев. Филмът е създаден по книгата на Захари Стоянов «Записки по българските въстания». Пред препълнение със зрители и читалищен салон, режисьорът направи кратка ретроспекция по подготовката и създаването на филма. В края на прожекцията актьорския състав бе бурно аплодиран от зрителите. Младите таланти и техния режисьор отговориха на безбройните въпроси на зрителите, които възникнаха след прожекцията. Директорът на дирекция на музеите Кунка Неделева благодари на създателите на филма и връчи на всички цветя. На предпремиерата бе и кметът на общината Бойка Дилгярова. В главните роли зрителите се насладиха на великолепната игра на младия актьор Иван Николов, пресъздал образа на Захари Стоянов, а Пламен Димов, вживял се в ролята на Георги Бенковски, сподели как му се отразила страстта на Бенковски да пие кафе. Костюмите, изработени за филма, се доближават максимално до автентичния вид на дрехите по онова време. Филмът тръгва по кината официално на 29 септември тази година.